Здравейте, с новините по света и у нас. Над 31 500 дози от ваксината на Pfizer пристигнаха тази сутрин в страната. Те ще бъдат разпределени към регионалните здравни инспекции у нас. До края на седмицата трябва да пристигнат над 51 000 на Moderna и още над 150 000 на AstraZeneca. А през април се очакват и първите доставки на Johnson & Johnson. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е над 436 000, като новите за денонощието са 2383. Столичната болница Пирогов пуска зелен коридор за вакцинация с AstraZeneca до края на март. Между 9 и 17 часа ще работят 4 пункта без предварително записване. Имунизациите ще са достъпни за всички, без значение дали попадат в действащите фази от Националния вакцинационен план. Зелен коридор за вакцинация ще има и във Военно-медицинска академия днес. Всички желаящи, без записани часове, могат да се имунизират от 8 до 18 часа. И трите ваксини, които са достъпни у нас, са с еднакъв профил на безопасност. Няма препарат, който сам по себе си може да предизвика фатален край. Това каза в сутрешния блок на БНТ епидемиологът доктор Християна Бацелова. По думите и наличието на антитела не означава, че човек ще има по-бурна реакция след поставянето на препарата. Надеждите на лекарите са скоро да започне вакцинация и на децата между 16 и 18 години. Когато поставиме ваксината, някои от хората някакси се успокояват, спират да се пазят, което е грешно. Трябва до 14-я ден от втората доза, в зависимост от типа ваксина, т.е. дали ще е на AstraZeneca след 10-12 седмици или другите две след около месец. Така или иначе човек трябва да се пази, да не се отпуска и да си мисли, че в момента вече е изцяло защитен. Защото всъщност това наблюдаваме, отпускането след първата поставена доза, заразяването, свалянето на маската, а някои се заразяват и непосредствено около деня на вакцинация, но така или иначе самата ваксина не може да го разболее. А новите случаи на COVID в страната са 983, направени са 4094 теста. Положителни са 24% от изследваните. 9839 пациенти остават в болница, от които 773 в интензивни отделения. Починалите са 60, а преборилите вируса 457. Британският вариант на коронавируса е повсеместно разпространен в България. Това каза за БНТ доктор Недялко Калъчев, който е директор на лаборатория. Той обясни още, че според направено наскоро изследване, почти всички проби са положителни за британския вариант. Имаме само три проби, които са див тип, т.е. всички останали са британския вариант на вируса, което обяснява и така относително бързото нарастване на случаите, според мен. На предишното изследване, което беше преди 3 седмици, още тогава всичките проби от Бургаския регион бяха с британския щам. В момента вече това е повсеместно. Казвам ви, че малко над 60 проби, само 3 не са. Тоест, ние говорим за засягането в цялата страна. Слава Богу, нямаме открита нито една за сега. При нас не казвам, че това е представително, но е доста широко проучване. Нито една проба, която да е южноафриканска или бразилски. Корабът, който блокира Суетския канал, се е раздвижил. Това става ясно от информация в сайтове за следене на корабния трафик и от публикации в социалните мрежи. Според тях, задната част на тежащия 200 000 тона кораб се е отдалечила от западния бряг на канала. Администрацията, която отговаря за Суетския канал, потвърди, че корабът е обърнат 80% в правилната посока. Говорител на компанията, която е собственик на кораба, е заявил за агенция France Press, че съдът се е обърнал, но все още не плава. За сега не е ясно кога преминаването през канала ще бъде възстановено. Петима души са ранени, близо 1000 евакуирани след пожар в петролна рафинерия в Индонезия. Огънят е пламнал в полунощ, имало е и експлозия. Причините за инцидента за сега не са известни. Преди началото на пожара в района е имало грамотевична буря. Рафинерията е с производствен капацитет до 125 000 барела на ден.
Още е проверена информация, както винаги, ще откриете на нашия сайт bnt.news.bg, както и в мобилното приложение. Последвайте ни и в социалните мрежи. А след малко от Ева Кикерезова ще разберете и какво време ни очаква тези дни. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. След температури около и над 20 градуса през изминалите дни, предстои захлаждане. Времето ще бъде променливо на места с превалявания и силен вятър. Но в края на седмицата отново се очаква съществено затопляне. С умерен северозападен в източните райони северен вятър ще прониква малко по-студен въздух и максималните температури днес ще са между 12 и 17 градуса, за столицата около 12. Облачността ще остане променлива, след обяд по-често значителна и на отделни места в планинските и източните райони ще превали дъжд, включително и по северното Черноморие. В планините на височина над около 1500 метра ще вали сняг, а в по-низките части ще превалява дъжд. Ще духомерен и силен северо-западен вятър. Опасността от лавини извън обработените ски писти в курортите остава висока. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!